Годунарсон и Гилфи Сигурдсон прибират много близо до двамата централни бранители и такива пасове от дълбочина могат да внесат напрежение. Франция повежда с 1-0. Оливие Жиру, това е начинът, когато играеш срещу компактен отбор. Пасовете от дълбото поле и направи безпомощен вратаря на исландците. Останаха известни съмнения за засада, но от това повторение ми се вижда, че по-скоро Рагнар Сигурдсон покриваше Оливие Жиру. Двамата в най-лошия случай бяха на една линия и от движение Оливие Жиру изпрати топката между краката на Ханес Халдорсон. 1-0 за французите. Подготвя се Антуан Гризман. Не е лошо изпълнение на Гризман. Удар с глава и 2-0 за Франция. Пол Погба бележи. Пол Погба, който имаше нещастието да направи дуспата срещу Ейре в предишната фаза, когато ирландците поведоха с 1-0. Сега много хубаво се извиси във въздуха, без да извърши нарушение. Срещу Йон Дади Бьодварсон с глава от непосредствена близост направи за Бакари Саня. Центриране на Саня към Оливие Жиру. Той сваля с глава. Антуан Гризман с гръб към вратата. Подава към Димитри Пае. Той шутира. 3-0 за Франция. Европейското първенство. Брилянтна френска атака с центрирането на Бакари Саня. Свалената топка от Оливие Жиру към Антуан Гризман. Начинът, по който Гризман видя непокрития Димитри Пае и той с много точен и прецизен удар по диагонала изпрати топката във ъгъла на Ханес Халдорсон, за да може Франция да поведе с 3-0. Адмирации за Антуан Гризман за това, че не прояви егоизъм и подаде към Димитри Пае. Дидие много добре бе пропусната топката от Оливие Жиру. Антуан Гризман сам срещу вратаря. Гризман 4-0. Този път през центъра, ето го подаването, начина по който Оливие Жиру технично пропусна топката. Излезе зад гърба му от дълбочина Антуан Гризман, без разбира се да има никаква засада. Успя с едно докосване да нагласи топката. Второ, трето докосване след това. Технично прехвърли и излезе да го посрещне Халдорсон. Сайверсон, Гунарсон. Хубаво подаване. След това добро центриране и Исландия вкарва един гол. Ето я исландската сила. Много добро центриране. И Колбейн Сигтурсон стигна пръв до топката. Тя бе достатъчно остра. Беше необходимо просто да се отклони на близката града. Хубаво центриране на Гилфи Сигурдсон и Колбейн Сигтурсон успява да отбележи. След 4 сезона в Аякс. Пае, позицията е доста далечна за директен обстрел. Засилва се Пае. Центриране на Димитри Пае и гол за Франция. 5-1. Оливие Жиру с второ попадение в матча. Увисна вратаря на исландците Ханес Халдорсон. Дидие Дешан е готов с Жиняк. Още веднъж грешката на Ханес Халдорсон, който не прецени летежа на топката, увисна. А междувременно Оливие Жиру надскочи Сверир Ингасон. И с глава се умя да отбележи. Много силен е във въздуха Оливие Жиру. Йохан Гудмундсон. 25-годишният десен халф на английския Чартън. Ето го центрирането, удар с глава и какво спасяване на Його Орис. От упор с глава успя да реагира. Имаше до някъде и късмет, че топката попадна в обсега му. Но при статично положение състава на Франция се пропука. И за 7 години е Ейдор Гудйонсен, настоящ футболист на норвежкия Молде. Игра за много отбори, сред които ПСВ Айндховен, Болтън, Челси, Барселона, Монако. Центриране, удар с глава и това е гол! Исландия вкарва гол. Резултатът е намален. Колко младост! Ето го центрирането. И с глава Биркир Бjarnason много добре успя да свали топката. А след съприкосновението си с тревата тя стана невъзможна за Його Орис. 5-2.